Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Здравейте хора, аз съм Фейчер и днес съм в новия канал Протовърс БГ. Да, днес ще играем още една забавна точка ИО игра. Например, мисля, че знаете Слитхарио, Агарио и най-различни. Днеска ще се кръстим да! Окей. Join game. Всяко начин ще ги чакаме. Тъй? Упси. Ще чакаме. Колко са мазни простия. За бога да фък, кой ще го откри тука? Смисъл, къде се е скрил? Ще ми отнеме доста време да науча маповете. Което е зле. Много е зле. Чакайте да видим още кой остане. Ще го убият. Фък! Боже господи, ти сериозен ли си, бе? И сега, Коста. Тук няма никой. Тук няма никой. Така. Никакви сме? Хубаво, ние сме барелчи. Къде да хода, бе? Аз съм барел. Аре, бягай, бе, майка ти стара. Бягайте, че трябва да се скрия. Там някъде е бързо. Тук биха ли желали едно барелче? Или някъде отзаде? Тук отзаде е най-добре. Не бе, тъп. Всъщност трябва малко да се мръдна. Тук някъде трябва да... Тук се заключвам вече. Майка ти... Оле, няма да ме усетят днеска. Ние ще станем единствените живи в тази игра, бе. Упси. Станаха 15 живи. Фък, тук ще ме открият. Откриха ме. Това е края. Бай-бай. Благодаря. Майка ти! Имам ли балонки? Това е много брутален джойстик. Добре, докато ги чакаме да свършат, тук ще... Това джойстик е много хубав. Мен лично винаги съм окейвали някакви... Явно е с този джойстик ще се будем. Упси, не, извинете. Ей този. Не, той е най-добре. Като на Майнкрафт е нещо. Това никакъв шанс да го таковат. Да се сетят, че е фалшиво. Базука. Демек е имало шанс аз да съм базука. Окей. Много дълъг става клипа. Ще спра на пауза, като почне играта, ще се върна. Така, остават 12 секунди, вече са 9, и 8, и 7, и 6, и 5, и 4, 3, 2, 1 и почваме пак. Добре, сега много се падна от тия... Да много се падна от тия хубавите
Аз искам от търсачите да са паднал. Защото като открия някой и ми дава много хубави работи. Аз всякакъв съм, бе. Аре, бягайте малко от мен, бе. О, боже, аз какво съм, бе? Боже, господи, аз не знам какво съм. Какъв буклук съм аз тук? Какво е това? Какво е това? Сега, обяснете ми. Това какво е? Прилича на... О, това била глава на скелет, бе! Бързо, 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 бързо! Къде да се скрие? Някъде е тук? Аз сега колко мога да джъмпна максимум? Някъде... Къде да се скрие? Ето тук. Тук някъде и те ще ме фанат много добре. Накарай. Усетиха му тук веднага. Защо винаги първи мен открива, бе? Много са мазни нещо. Не усещат как просто подминават хората, които не трябва да подминават. Усети ли ме? Оле, боже, то се бахте за бутаня. Оп. The fuck? Така. Чакаме ги, много мазно ги чакаме. Тук вече, при това място според вас, пишете ми в коментарите дали ще ме открие някой. Според вас. Много малко играхме, 2 игри ще има. Обаче... О, в този пак не бе, не до мен бе, задник мръсен, махай са. Сега ме разбраха вече. Тук ме разбраха. Заради това, защото... Боже господи, ти тъпанар ли си бе, през нас минаваш бе. Оле, не мога. Тия са много бавно развиващи. Аз съм първи левел, са крия по-добре от тия на 24-ти човек. Не, то на 24-ти разбира се, по-добре от мен. Това пък е на 6, не играл е много. Така. Ще дам аз едно хай. Любимата слайнарка. В миналия рунд. Упси! Ко става тук, бе? Ей, гъс! Чакай да ги видя какви провали прати. Упси! Не, открима, фък. Открима. О, не, тия са неземни човек. Тук обаче много добре се скрих до съндъка. Те трябва да са някой. Ей, гледай, Фен Хиро Мастър. И то пак даже ме копира. 2004 година бил роден, аз съм 2006. Не, фък открима. Ой, какви са тия помърганяци, бе? Не. 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, yes! Yes, бе! Еми, хора, дигнахме се втори левел. Мисля, това да е за края на този клип. Ако ви е харесал, палец нагоре, абонирайте се. Разбира се, искам много лайкове от абсолютно всички абонати. Лайкове, иначе повече няма да играем тази игра. Значи 10 лайка най-много.
Bye. Summer